Време е Диел Спорт. Добър вечер! И днес почти цялата страна беше доста ветровито. Скоростта на вятъра достигаше до 60-70 км в час. Бургас беше още по-силен до 86. През сутрешния ден вятъра няма да е толкова силен. Ще бъде слънчево, но студено. На Балканския полуостров ще продължи да нахлува студен и сух въздух. Температурите още ще се понижат и вече ще са по-ниски от обичайните. У нас тази нощ те ще паднат от минус 2 до минус 8 градуса. Облаците обаче постепенно ще намалеят. През деня до обяд в повечето места ще е слънчево. По-късно отново ще се заоблачи. Вятърът вече ще е слаб само в източна България, то умерен от север. Температурите ще са ниски, особено в североизточните райони. Доста ветровито беше днес и в планините. На връх Ботев скоростта на вятъра достигна 122 км в час. През утрешния ден по билата ще има повече слънце. Вятърът там ще е силен, като след обяд ще отслабне. На 1200 метра ще е най-много минус 2 градуса, а на 2000 минус 11. По-голямата част от континента е в област на високо атмосферно налягане. Облаците там ще намалеят до слънчево. В Североизточна Европа пък остава облачно. Сняг ще вали в Европейска Русия и Украина. В източна Полша и Беларус валежите ще са от дъжд. Почти целият континент температурите, виждате, ще са близки до обичайните, малко по-високи ще са на Скандинавския полуостров. У нас в четвъртък и петък в източната половина ще бъде облачно, студено и ветровито. На места там се очаква и слаб сняг. Над западната половина ще бъде слънчево и по-топло. В събота и над източна България слънцето ще се покаже, вятърът ще отслабне и температурите ще се повишат. Такава е прогноза за времето. Желая ви спокойна вечер!